тук е малко, тук отгоре. Стига толкова, стига. От другата страна малко сега. Не, от другата. Стига, Стефи, стига. Добре, много добре. Да. Още е тук, да, точно там. Ела. Стига. Стига оттам. Стига. Сега тук малко е тъй. Не, аз искам да я фана, да я видят колко голяма. Да, точно те иска. И Стефи вика, и той вика, трябва да ти го махна, вика дълго ти. И Крема, не ми дълго ти, абе дълго ти, бе. Айде, да. Давай още малко, да. Ама там по-малко. Ете по-там. По-долу. Точно да. Много добре. Тук сега Чакай, първо, още сме свършили. Тук е много дълго. Добре. Не додано, нали? Не. Добре. Да, тъй. Браво. Отзаде тук нещо изтърчи нещо. Тебе, тук. Че там филере го малко. Аз си ги познавам хората. Много добре. Така по-малко. Стига, така, още тъй. И още как би го каза. И той не е някой ранобуден така. Тук не си. Тук много. Много не му става. Ами сме. Стига, екстра. Стига, там ще стане дупка, стига. Екстра. Запази за вторник, сряда, четвъртък, при седмицата, вечерта. Ще е решила друго, зато още 5-3. Пета година Габо. Опа, пета. Стига. По-малко. От всякъде, от всички страни по-малко. Браво. Стига. Цялата била стала Ти вкусна. не ме го махай, че ми е хубаво. Да, екстра. Ай, тук. Няма ли да я срешиш, бе? Няма да посреши, бе, Боже, не забравихме. Каква си така? Леко! Ама дава така ще видим. Има някъде дълго. Дай има много. Сега са път. Ами то трябва с гребен, бе. Как постригваш да е без гребен? Ох, леко! Ами, пустила. Ай, си тук. Ще ми откърди шкафа, ма. Тъй. По-леко. Добре. Не. Майсте. Обаче има някаква много социална техника, ела да я видиш. Стига. Там е добре. Ей тук. Не, тук. Да. Как пък го оцели? Стига. Тя го вижда как нямам да го... Стига. Там стига толкова. Ама, мамо, ти ми казваш, аз съм повидял. Ай, стига толкова. Там стига, ма ти се на едно и също място режиш. Добре, чакай, как добре. Тук. Къде ти искаш сега? Внимай пръста да си срежиш. Ната е по-маничко, връхчетата. Ох, Леко. сам да ми се обида. Ренко, ела. Режи и си такова. Пръста е сега вика, ох, ама само вика да не ми се обиди. Лака и се гледа. Стига. Браво! Много хубаво ма правиш. Дай ма още. Стига толкова. Малко да има
Стига малко, стига. Ти се не носи, бе, стига се, той го ващаш, нещо. И аз реши да видим какво стана. Мога ли да го правя? Така, като станеш някой ден известна фризорка, ще знаеш, че ще е първата клиентка. Айде, издуга я с сушвара, почисти космите и искам да стане да се види колко и малка... Разлика, Да. Стига толкова, стига. Пак той фащаш, Стефи. Стана без коса, бе, ти по-малко. Ама пак той фащаш, не го фащай той повече. Стига толкова. Оф, мамо! Айде изсуши я, издуха я да й се махнат космите, да видим дали можеш. Тото и всеки може да реже. Айде. Чакай, мамо! Чакай, бе, ти пък ни даваш да играе, ние оставаш да ме подстриже. Тука... Абе стига, той го пусни. Все то скичор фащаш, някой друг си харесай. Тук е, тук. Тук е ти, бе, тук. Майка ти обаче като президентка се нагласила в кола. Ама дес... Добре, 10 секунди. Ама тъй ми заставаш с гръб от другата страна, режи. Ама той ми е точно отпред, по-навътре. Стига, по един път трябва такова. Ете, тук сега, ете. Издухай, айде, изсуши я Така с... си го държи, по-малко стига по един път. Де се дърпаш ми за струва. Айде, Стефи, с четката, тук е го. Отгоре е четката, виж къде е четката. А, те сега. Добре, добре. Ето не харесам. Ма виж как да го бръзна от грева да ме обори. Стефи, ще остави фризорка от тебе. Гледай, шат. Ама тя в маниера работи. Ай, бегай, стига там. Айде, изчисти я. Чакай, не. Абе, изчисти я, не. Не мога да я оправя по Стефи. Може. Айде, изчисти я, и го четката е там отгоре. Ма не съм готова, бе, как И да служи ме гел. разбираш ли? Направи прическа. Айде! Ами изчисти я първо да няма косми. Ама първо ме изчисти, че тук ми боде вече на краката. Айде, остави ножицата. Махни ножи. Абе, остави я тази ножица, бе, гледай. Чакай пък ти, бе, Ето Боже. четката. Айде. Такъв начин. Служи си ножицата в джоба. Чули бе, служи си ножицата в джоба и айде. Стига там. Айде, сега почвай да Мама, чистиш. Стига, бе. Да слагаш гел, айде. Айде, бе. Ама чакай се да слагаш безпредсолно. Стига, бе, Стефи. А, те, прибирай я. Прибирай я в джоба. Те, браво. Така. Мерси за прическата се. Изчисти я, ето е четката, Ренка ти я държи. Давай. Не се С кое? Другия. Лекичко. Само кое? Той да. Айде сега Айде да сега гела. малко с гел, слаг, пилни. Май слаб, ей таз. Къде е Ето. Ето. Дойде гел. Да. Пръскай. Слага ще ми се... Не на ръката, на косата и правиш прическа. Аз искам и тека. Ама, то на мъжете се слага гел, да седи на клечки. На жените слаки и те пръскаш и правиш с ръка. Както и ти, когато... Мамо, когато... Какво? И такова. Айде, отивай. Ама, нали, където се слагаш е тук, той и си го мали. Извинете, ако обичате, ще ми Добре. правите ли прическа? Служи малко от ето, айде. Каквото е. Ами какво скат гел, ама не, от ето и служи. По-добре, да е мекичка косата и после напръскай с това. Разтъркай си го на двете ръце. Тъй. И после... И отпред, бе, и отпред ми се... Ама не. Ами там косми има на гърба, къде е четката? Изчетка я. Айде сега, служи.